Европейският съюз въвежда електронни шофьорски книжки, които ще се записват в мобилното устройство на водачите. Те ще бъдат признавани навсякъде в общността. Предвижда се по-късно тези документи да се издават на всички водачи заедно с физическите свидетелства, които няма да отпаднат и ще останат необходими при шофиране в страни извън Европейския съюз. Това е само една от промените, които днес влизат в сила. Те са заложени в новите правила за повишаване на пътната безопасност. Промените засягат свидетелствата за правоуправление и взаимното признаване на решенията, свързани с тези документи. Още, въвеждат се общоевропейски изисквания 17-годишните водачи да управляват превозно средство само с придружители, като за начинаещите шофьори да има изпитателен срок от най-малко 2 години, с по-строги изисквания и наказания. С взаимното признаване на решенията за шофьорските книжки, извършителите на тежки нарушения, превишаване на разрешената скорост за движение с над 50 км в час, управление под влияние или причиняване на смърт или тежки наранявания при безразсъдно управление, ще понасят последици, независимо дали са допуснали нарушенията в своята държава или не. И още правила също влизат в сила. Всички те целят повишаване на пътната безопасност и свеждане на пътния травматизъм до нула.